Здравейте, казвам се Димитър Захариев и ще бъда вашия лектор в рамките на курса Windows System Administration. В него ще разгледаме операционната система Windows Server, като ще започнем от базови теми като инсталация, базова конфигурация, мрежова свързаност и лека по лека ще надграждаме, като ще минем през управление на потребители, достъп, софтуер, услуги, ще включим разглеждане на активна директория и някои допълнителни услуги. Курсът е подходящ както за хора, които нямат опит в администрирането на Windows Server системи, така и към хора, които имат опит, но искат да го разширят или надградят. Така че ако искате да придобиете основни познания и умения за администриране на Windows Server операционни системи, запишете се на курса Windows System Administration. Ще се радвам да се видим!